Нашето пътешествие от Брегенц продължава към германския остров Фемарн. Той се намира в западната част на Балтийско море. 2-километров мост свързва острова с континенталната част на Германия. Остров Фемарн е малък, но е един от най-слънчевите райони на Германия и дом на много птици и по-дребни бозайници. I feel so alive as I reach out to the sky. I found my way. 19-километрова фериботна връзка свързва Путгарден с град Родби в Дания. Компанията Scandlines обслужва фериботните маршрути между Германия и Дания. Тази компания е собственик на най-голямата флота от хибридни фериботи в света. Времетраенето на маршрута Путгарден-Родби е около 40 минути, а фериботите отплават на всеки 45. До терминала има изграден паркинг за кемпери и каравани, които могат да пренощуват за една нощ, но липсват сервизни помещения за тяхното обслужване. Къмпинг Путгарден се намира до красив пясъчен плаж в североизточната част на остров Фемарн, на броени минути от фериботния терминал. Остров Фемарн е най-слънчевата ваканционна дестинация в Германия с около 2000 слънчеви часа през годината. Климатът е мек, морски, с температури около 20 градуса през месец юли. A new place, a new home, for a while, let me feel alive. Nothing to hold me back, take my time, just enjoy the ride. В близост до къмпинга се намира природния резерват Грюнер Бринг или Зеления ръб. Get me up, somewhere new, somewhere I can find myself. 2,5-километровата пътека е приятно място за разходка. Тя ни отвежда до плаж с характерните за тук малки, симпатични кабани и живописни гледки към Балтийско море. Reach out to the sky. I found my way. I was in the dark against it all, but made it through the day, 'cause I found my way. In bad times, I know I'll be okay, 'cause I found my way. Спираме за отмора в приятно плажно заведение на чаша вино или бира и сандвичи с херинга.
Така протече нашия ден в Путгарден на слънчевия остров Фемарн. Финалът му бе красивия залез над Балтийско море. На следващия ден ще продължим през Дания към Штромштад в Швеция. My way.